Добре, здравейте. Съжаляваме, че тия видеа ще се разделят на части, но това е третата част. Стана нощ. Съжаляваме, че и толкова бързо се сменят. Просто телефона ми е малко по-стар. И нещата се бъгват като нищо. Опа. Къде са тия тъпи овци, бе? Не искам се да занимавам с теб. Нито ми се умира, нито нищо. Играе ми се Майнкрафт. Село, не накрая. Та ще мога да спя спокойно. Мога да заболя ръката. Това колко време ще го държа? За момента нищо интересно не виждам в селото, поне е голямо. Айде да се молиме поне в тази къща да има такова дърво. Даже и чест има. Кой ти го дал? Разбира се. Кой е това? Хляба поне е полезен. Често обаче го взема, защото му не трябва за по-късно да правим някаква простотия. Имам предвид къща, да? Айде, дей. Айран голем, че след малко ще да се молим да направя някаква простотия и да умра от теб. Да, също игра и по-стара версия. Вай. Potato, apple, бум, бум, бум. Така, нека да поспим. Така. Так. О. Чао. Поне даже имам чувството, че са две села в едно. Това е прекалено голямо село. Не вярвам да няма Blacksmith или каквото там му се казваше. Имам предвид къщи с една идея по-хубави често. Имаме си каска. След малко ще сложим армора. Джамп. Тук виждаме много храна. Ще изтребаме малко животни. Коте! Така. Нека да влезем. Не ви пускам на свобода. Искам да вляза. Чао. Вас това ли пущам, защото не го взех. Или го взех, не помня. Не. Колко кръв имаш? Имаш 4 сърца, ама уж следно 20. Следно бия еран. Защо ми се записва мишка? Добре. Отново ти казвам, не е нужно да шептиш. Опа, тук бях. Туру. Едно леко си вземе. Да, че трябва да го чукне с меч. Сега, някак си ще трябва да убиеме Айран голема. Но за всеки случай да не се случи нещо. Правим така. Правим така. Правим така. Така, добре. 2. Не. Опа. Така. Къде Айран големчу? Да го пробиеме нож в гърба. След 10 секунди се сменим. Ти ще убиеш Айран голема. Значи, аз ще го намеря само.
Свърши ли? Да. Добре, Бубо. Айде, ставай. Ето го, айрон голема. Къде? Там. Много, може ли аз само за айрон голема, Добре. защото поне съм свикнал такова. Малко повече от теб. Само за това. Здрасти. О, супер стрибок. Какво е това? И сега какво? Идваш да ме биеш? А? Две. Спам. Спами ме. Меча ми се... Бъде, 3 айра, какво е това? Айде, сядай да играеш. Ама ги хаби, ако ще ги хабиш. Имаме 9 айра, просто тия, които изкопах. Мога да си направя меч и да киркам. Не направи си печка първо. Печката се прави от камък. Котка пътно. Да, първо това да си взема крафтинг тейбъл. Cutting table. Нека тук ще си го сложа. Сега печка, това беше тук. Тук. И тук. Да, ето. Аз имам въглища. Не е нужно още да се прави. После, ако искаш, като дойда, аз мога да... Металка слагам. Въглища. Нещо изтръпка. С това време... Аз ще търся да масла. Чакай, аз имам. Да, аз там убих крави и такива. Да. Добре. Ама имаме и доста хляб. Да. Мам, първо месо ще. Най-хубавата храна. Без хляб не може. Сурово месо. Добре, и без сурово месо не може, явно според теб. Като стане 12, почваш да играеш. Тоест почвам аз да играя. Добре. Тути, да, пикай ми. Боя стой за малко. Така ще бъде по-удобно. Много съжалявам, но в момента няма как да можете да гледате, понеже ще се случат няколко неща. Съжалявам, ето, връщаме се. Какво си направил ти, не знам. Просто изпекохме това, сега... Аз тук ли да остана, не тръгвам? Ето ми има една хубава къща в твое ляво, което може да има някакви неща. Тази? Да, може да има някакви неща хубави. 2 пъти натисни твато. Но трябва да потънеш. Така. Тук ще има чест. Ти тук можеш чупи честа. Да, тук би. Защото имаш едно от такива къщи. Аз след на това ще питам. Счупи ми се ръката.
Имаш още 2 минути. Щупни някой торч. Може да ти помогне. Добре, ще го взема. Има и други. Добре. Да, и така става. Няма смисъл да взимаш това дървото. Да. Там също има Днес два. дръвната крика да се изкъби, че вече ми е безполезно. Да, изкупай какво, че купай с нея. Мисля, че вече можеш да тръгваш на някакво друго Не място. само ще пее това. Ако искаш, може и къща да Черна си кота. направиш. Не, няма да къща. Нещо? Не искаш ли? Не ми иска. Добре, аз ще направя. Явно. Като си мързеливец. И баща ти каза, дека можеш на половина. Не знаеш. А сега колко е? Чебрек. Сега е 12. Отивай. Пантала. Аз чубен ще прекли беше, защото го гледам в камерата. Се молиме за хубави неща. Там. Поне няма да има риск. Щупи го това! Под тебе или над тебе. Значи... Работите са за вилиджерите. Едва ли има нещо. Метала. 16, събери ги тия. Да, с такова снапа. Още 8 са. Още една. Тия 15, значи едно. Лопата, въпреки че няма да правим. Да. Мога да гледам за друг чест. Не, няма. Друг шипрек. Да. Този е цяло. Бог, свърши времето. Добре, да. Този е цяло. Добре, супер. За втори път виждам цяло. Доста път съм виждам. Не са много редки. Да. Ето. Нещо пълни са някъде. Не. Пълни. Само че ще отида. Не, май малко щупа. Не. Или па да са два шибарека. Щупани. Става нощ, а поне имаме легла. Нито ни беше нужда да убиваме. В нито нищо. Малко е наводнено. Не, то винаги са наводнени. Почти. Да хапнем малко месце. Сурово. Нещо не. Опа. Няма май. Има. Protection 2. Другото? Това е Protection 1. Има 20 ротен флеш. Врата. Силата на вратата. Карта. Може да потърсим се някога. Чакай. Всъщност ние имаме такова. Да се молим да не дойдат някакви драунери и да ни разкажат играта. Просто сега ще хапнем. е айрон. Поне не е нищо. Някакъв армура. Служи си панталоните. Защо всичко? Но другите си пак са по-добри. Не, защо всичко ни е лено? Ти кога ще излизаш? Когато се нахраня. Става тъмно. Точно тук. Даже може и да си легна тук. Къде ми е леглото? Да, аз си го оставих там. В селото. Да. Но ти ако умреш, ще си загубиш всичко.
И е на работата и златата и метала. Не, селото е някъде много наблизо. Да. То аз май помня на това. Не. Май помня, не е отговор за мен. Здраво, дали. Здрасти, чао. Много съм учтив с хората. Особено па здравнерите видяхме тебе. Какво ми взел пък, бе? Опитай се да се вижда целият компютър. Е тази част тук не се вижда. Просто малко далече. Ту. Нещо скочи. Делфин. То аз не го видя. Нормално. Така отиваме тук. Молиме се да няма зомби скелета и напълно всичко. И аз всъщност не ни пречи да отворим и трежът мапа да видим. Бум. Не сме много далече. Ето е право. То не е направо. Едно делфинче да имаше тук. 10 секунди и се сменяш. О, перфектно е. Сменя се. Стой. Ето там. Това ще проект ли провели? Да, в този бях. Аз знам, че е в този бряг. Какво ми се правите? Все едно не знам къде е. Защо тук не ми изписва, че съм так? Защо тук въобще ми изписва, че съм толкова далеч? Това се сменяш. Добре, има зомбита, с които не ми се занимава. Просто ще се въртя тук. Да ги спадаме с ръка. Ще не се с дървената кирка, да се махне. Да, имаш. Имаме си меч. Да спадаме монстър. И Добре, и съм аз. сега се ти и директно отца почвай да търсиш тия. Търси. Да. Търси. Сам трябва да видя къде е. С ръка. Тук, ти си на него, почти. Просто изкопай всичко. Ето тук. Тук някъде. Почваш да копаеш директно. Копай. Да. С клас нямам лопата. Не право надолу. То не е много наниско. Само, че как се отваряше, с кой бутон се отваряше координати? Ясно. Бабу, може ли за малко да видиш с кой бутон се отваряха координати? Да. Май се сещам. Ама не сега. Беше нещо от сорта на... Ето. Значи, къде трябваше да пише? Май 999. Къде трябваше да го пише обаче? Май е тук. Тук се намаля напред. Къде трябваше да го пише? Ето тук. Добре, да просто ще разкопаем всичко. Не трябваше да пише 909 по принцип.
Калия. Така си спомням. Абе, директно се качвам на свикаме тук и да го търся. Видиш как да разкопам всичко. И пак да отворим трежър мапа. Е тук някъде. Когато си говориш от баща ти още малко, не знам. Баща? Добре. Първо ще разкопа всичко. О, ще ми писне. Колко съм изкопал да намеря това чест. Ама къде се търсиш? Разбира се. Все пак знаеш къде е. Не знам. Ще го намеря, да. Някъде натам беше. Ако намеря единия ще ги прек, ще го намеря. Въпреки, че умирам. Че умря просто тия. Да, някъде натам е, за планината. Айде, ако искаш да махнем скапниците, координати. Накъде беше? Май някъде натам беше. Не. Чакай, май не, да. Пате, за 50 века ще търся този шипрек. Кога я ще игра? Не знам, но... Къде е този шипрек? Май не беше насам. Аз не приемам отговор, май не беше. Аз приемам само беше и не беше. Аз май не беше, не приемам този отговор. Защо ми се преведя като шипрек? Опа. Правя го, за да ми е по-удобно. Иначе няма да го оправя. Ето ме. Еми, обаче ние ще трябва да спираме и... Добре, сега ще го спра. Чао!